Добро утро. Епизод номер 550 на сутрешното предаване за менеджери. July Morning, 1 юли. На гости на предаването July Morning е Мирослав Джуканов. Той ще представи след малко, но освен че е July Morning, искам да поканя слушателите и зрителите на подкаста да обърнем внимание не толкова на фактологията и историите, които моите гости споделят, а на научаванията зад тях, т.е. на мета ниво. И с това кратко въведение казвам добро утро на July, или good morning, July morning на Миро. Добро утро, Пламене. Благодаря ти, че ме покани в този юбилейен подкаст номер 550. Отправям поздрав и към всички хора, които душата си носят хипито. Аз съм Мирослав Джуканов, на 32 години съм. В момента съм основател и управител на Школо. Школа БГ, някои от нас си знаят като фирма за училищен образователен софтуер. От 25 години като цяло имам технологичен бекграунд, от 25 години изграждам под една или друга форма инженерно мислене. По-голяма част от този период съм бил програмист, а в последните 10 години активно се интересувам от темата за лидерство и изграждане на лидери. Имам 3 години опит като менеджер в американската IT компания VMware и последните 4 години съм в лидерска роля в Школо. Като в Школо едно от големите предизвикателства в последно време, тъй като компанията, тя Школо е стартъп, растем много бурно, вече сме 25 души близо, а съответно се оформят екипи и аз вече изграждам екип от менеджери. Това е едно голямо предизвикателство пред мен последните дни. Как да изграждаш лидери, как да изграждаш менеджери. Това е като кратка визитка от моя гледна точка. Да, само да кажа, че съм женен с едно дете. Тъй, че родителското лидерство е нещо, което ми е много интересна тема и да не кажа много болезнена тема. Тук се сещам за един цитат от майка Тереза, която казва всъщност, че най-добрите учители на света са децата. Стига да има обаче кой да е в режим да учи от тях, а не да ги получава. Така че имаш и добър източник, значи, за учене и добър учител близо до теб. Миро, ти сподели, че от 25 години развиваш така технологичната част, което означава, нали, аз като направих бързата сметка, че на 7 години си се потопил в инженерната наука под някаква форма. Точно така, да. Тъй като у дома имам учителка, която с 40 години стаж, тя е от старата руска школа и още на 5 години започна да ме записва по различни дисциплини, докато на 7 разбра, че имам талант в математиката. И в началото малко на сила, но така от 7 годишен нататък винаги съм се занимавал допълнително с математика, включително и с информационни технологии, още на тази ранна възраст. И така да се каже, от тогава започва моята подготовка като инженерен, аналитичен кадър. Да, в едно интервю за теб четах, че всъщност действително майка ти тогава, когато те записвала на всякакви кръжоци, нали, това е нещо, което те така дразнило и фрустрирало, обаче дистанцията на времето го оценяваш като нещо полезно, благодарение на което всъщност си усетил къде имаш клик. Нали? Очевидно не е било в школата по балет, ами на някое друго място, където има повече цифри. И всъщност един от основните въпроси, с който стартирам предаването, до някъде се доближава до това, до идентифицирането на преломните моменти в живота и кариерата на моите гости, които обаче тогава, когато са ги преживели тези преломни моменти, са имали така неприятен ефект на студения душ. Би ли споделил някои от твоите студени душове, които са оказали така негативно въздействие по времето, когато си ги изпита, обаче силно позитивно въздействие от дистанцията на времето? Говорим за студени душове, за мен от гледна точка на личностно израстване или конкретно единствено само в последната ми роля като менеджер на менеджер? Въобще, по-скоро като личностно израстване, защото аз мисля, че човек е човек навсякъде. Да. Ами, действително, аз съм имал немалко студени душове при живота си, такъв тип преломни моменти, или както още някои ги наричат колеги tipping points,
В интерес на истината, първият ми преломен момент е дори на още по-ранна възраст, на 3-годишна възраст, когато аз пристигам в България, тъй като аз съм роден в Узбекистан. Тук, всъщност тогава все още е било СССР. И аз идвам тук, без да знам български език. И така, и все още помня този културен шок, макар и на тази крехка възраст. И спомням как учителките в градината всеки път обясняваха на моите родители, че трябва да говорят от дома на български език, за да науча с този език. Това, което е оставило момент, това нещо като може би някаква психологическа травма малко или много, е, че тогава имало един период на адаптация, период, в който аз малко или много е трябвало да се харесам на другите, да бъда възприят от другите. И съвсем откровенно, като човек, който има смелост да показва уязвимост, мога да кажа, че това е първият преломен момент в живота ми, който оставил следа и до ден днешен. И аз цял живот малко или много така е останало в мен това желание да бъда прият от различните групи, в които съм участвал. Във всяко едно общество, както в училищните групи, така след това дори в футболно-хулигански групи, в университета, в компаниите, в които съм работил. Нали, за мен е било важно да бъда прият и да бъда прият позитивно, положително. Това малко ли много е било стимул за мен през годините да се раздавам не на 100, ами на 100 плюс процента. Раздавам всичко от себе си. Това е първият преломен момент на 3 годишна възраст. Втори преломен момент, той продължава малко по-дълго. От 5 до към 8 годишна възраст, в рамките на 3 години, действително майка ми, която не е чувала термини за емпатично слушане, не е чувала за Монтесори. Тя е човек, който е израсла с Макаренко. И, нали, бидейки и така, жена с руски происход, има много твърда ръка, да не кажа, че все още бицепсът е по-голям от моя, пък аз съм 120 кг. Тогава имаше период на 3 години, в който просто тя така ме водеше на всякакъв вид школи, за да установи къде ми е за всято семето. И в интерес на истината, аз бидейки човек, който е много свободолюбив, тогава много се бунтувах срещу това нейно поведение и все още смятам, че може би не е било най-правилното, но от друга страна това нещо ми даде много, защото на 9 или 10-я път, когато посетих математиката и информационните технологии, се видя, че там нещата ми се дават една идея по-лесно. И това нещо се отразило на целия ми живот. Аз лично като човешко верил, като философско верил, смятам, че всеки човек на тази планета има някакъв талант, има нещо, с което може да бъде полезен. Един човек е добър в това да шие обувки, втори човек съди дървета, трети човек изгражда сгради, четвърти човек пише софтуер, но всеки по своя си начин гради нещо. И за това смятам, че този подход, този брутфорс подход, при който пробваш един човек в различни ситуации, в различни изкуства, за да видиш къде той, кое му е силата, това е нещо, което смятам, че е полезно. Да, смятам, че можеше да се случи по-грациозно. Аз сега вече с моето дете подхождам, като имам дъщеря, която скоро ще стане 4 години и тя тепърва навлиза в този момент, в който осъзнавам своята отговорност като родител, че аз ще трябва да създам атмосфера, среда, в която тя да преживее този свой преломен момент. Надявам се да не е студен душ, ми може би контрастен или по-дълги, ако може и топъл, но да изживее своя преломен момент. Сега, нали, децата са по-различни, ние се опитваме с повече емпатия, с повече уважение към тях, доколкото, нали, нашето търпение и нерви позволяват. Но да, сега все пак се опитвам тя да преживее този период, но по малко по-друг начин, друг е моят подход към нея. Това е втори ми преломен момент в живота. И двата са много ранни, в рамките на първите 7 години, което малко и много е клиширано, но, нали, отговаря на това, че преди 7 години са най-важните живота. Аз извинявай, тук само да кажа за колко минути разполагаме, тъй като аз мога да съм много мога да разказвам. Разполагаме с толкова, доколкото има какво да кажеш, така че нека време да не ти ограничиме. Добре, разбрах. Няма да се самоцензурирам агресивно в такъв случай. Умерено. Добре, това са първите два преломни, може би най-преломни наистина моменти в живота ми. Сега имах трети преломен момент в университета, когато пристигнах. Аз съм завършил, нали, пак казвам, майка ми е 40 години стаж учителка, винаги е изисквала от мен да съм пълен отличник.
5.50 да се прибера вкъщи, тя ме гледаше строго. В резултат на това съм пълен отличник, завършил съм с златен медал на Атлантическата гимназия във Видин и във всичко винаги съм гледал да бъда пълен отличник. Съответно и съм израснал с голямо самочувствие. Но Видин с като школовка всъщност се оказа далеч от школовката, от която получавах мои съученици в Софийска математическа гимназия, в Национална природна математическа гимназия. И когато пристигнах в първи курс на университета, аз така дойдох с голямо самочувствие на човек-победител, но тогава се сблъсках с реалността и видях, че има хора, които са по-умни от мен, които са по-подготвени от мен. И може би това, че имах смелостта да се погледна в огледалото и да си кажа, ей, виж, мисъл, не живее за Буда, ми приеми, че ти не си номер едно в момента, ами даже си изоставаш, ти ще трябва да наваксаш, па ми даде една вътрешна сила и увереност да гоня резултати. И смятам, че в университет така успях много бързо да ги догоня и може би много отношение и надбягам голяма част от своите връстници, своите колеги. Слава Богу, че и те бяха много готини като хора и все пак ми помагаха, нали, в това нещо да се развивам. И до ден днешното е огромно уважение към тях. Софийския университет беше един такъв преломен момент за мен, тъй като се сблъсках с хора, които имаха смелостта да признаят, че са по-добри от мен. Четвърти преломен момент, това е в началото на менеджерската си кариера. Бях на 26 години. Това бях най-младият R&D менеджер в гигантската IT компания VMware от 15 000 души в цял свят. Аз бях най-младият R&D менеджер, едва на 26 години. Ръководех тогава пряко 10 на инженери, като някой от тях на възраст от 50 години, с много повече опит от мен. Беше много предизвикателно. Но преломният момент и ключовият момент тогава беше, че имах страхотен коуч. Не знам дали някой ще имате възможност да я поканите. Тя определено какво да кажа, тук огромна благодарност към нея. Нарича се Кристина Стоицова, тя беше тогава директор, R&D директор в VMware. Тя беше мой коуч и, нали, колкото и да беше натоварен нейния график, тя отделяше от време на време така, внимание за one-on-one срещи с мен, в които ми даваше обратна връзка, основно конструктивна обратна връзка, свързан с моето развитие като менеджер. Тогава осъзнах за един свой огромен дефицит, свързан с моя диск профил. Моя диск профил е на човек, който е доминантен. Белгин профила ми към дадения момент имаше някакви наклонности към оформител. За тези, които не знаят, оформителят е човек, който винаги си мисли, че е прав, има смелостта бързо да взема решенията. Доминантният също така винаги си мисли, че е прав, голяма увереност има, но понякога изпуска възможността да допусне, че може би не е прав и че трябва да изслуша други. Бидейки в ролята си на менеджер тогава, тя ми даде възможност да осъзная, че този доминантен профил аз ще трябва да го овладявам, ако искам да бъда ефективен менеджер, защото когато ръководиш екип от 10 души, бъдеще живот и здраве от 20, 30, 150 души, нали, вече транзитивно в рамките на йерархия, шансът да има хора, които знаят повече от теб, е огромен. Все пак в един момент даже експертите са експерти, а ти си фасилитатор, който създава среда, в която тези експерти могат ефективно като екип, като организация да генерират бизнес или друг вид резултати. Това беше един проломен момент. Имах тежък разговор с нея. Наистина така беше труден разговор, емоционален, но той ми отвори очите и ми даде да разбера, че аз ще има цял живот да се боря с тази своя доминантност и да приемам, да се насилвам понякога да изслушвам хората. Дори когато аз, бидейки своя доминантен характер, мога да предвидя този човек посреща какво ще ми каже и знам, че в момента ми губи 3 минути от живота, вместо аз да ходя да свърша нещо полезно, нещо с голям импакт, но трябва да го изслушам този човек, за да разбера, нали, дори 1% нещо да ми каже, което може би аз не съм се досетил. И отделно, че това е все пак грижа и към хората и създава така доверие и лоялност. Това е нещо, с което аз все още се боря, признавам си, но от тогава аз съм aware, осъзнат съм за този свой дефицит и работя по него. Има моменти, в които действам абсолютно целенасочено, в критичен момент, гори пожар, нямам време да контролирам доминантността си, тогава действам като пожарникар, влизам в гаса, пожара, спасявам къщата. Но 99% от времето си, вярвай ми, много ми е трудно, постоянно се върти в главата ми една мисъл, тихо, замълчи и слушай човека, влезе в неговите обувки, той има какво да ти каже. Мира, може ли един въпрос?
Да, да. Има, по-скоро в кои случаи изслушваш човека без да се налагаш да го изслушваш и естествено се потапяш в, в разговора и в темата? Ами когато вярвам, че човека има какво да, какво им да научи от него, какво има да ми каже човека, нещо много полезно. Тогава обикновено съм по-лесно ми е да съм слушател. Но като цяло винаги ми е трудно да съм слушател, признавам се. Диск профила ми е крайно крайен. Наистина, дъто доминантността е много силна, а пък в белвин профила отто ми е 40, което е много, много крайно. Да, по принцип трудно ми е да слушам, но, но когато, когато говоря с човек, който е авторитет пред мен или човек, който от това, което казва, може да не е авторитет, аз вече съм страна също с авторитети, но когато в думите му виждам, че има някаква стойност, има мъдрост, има, има структура, има аналитичност, има какво да науча от него, може да звучи егоистично, но просто тогава наистина много по-лесно слушам. Да. Това беше друг преумен момент, да резюмира, значи, на 3 години сблъсъка ми с културата тук и с това, че винаги аз останал в мен желанието да се боря за това да бъда възприят и да се раздавам на макс. На 7 години това, че все пак пробвах много неща и открих къде е ми е таланта. На 18-19 години, когато влязах в университета и се сблъсках с пълни хора от мен, има смелостта да си призная, че всъщност аз тук съм един от най-тъпките и трябва бързо да наваксам. И на 26 години, когато за първи път станах менеджер и така имах тежки разговори, но благодарение на тях много израсах като менеджер, в които осъзнах, че трябва при живота си да контролирам своя доминантен профил и така да слушам хората емпатично. Наистина да ги чувам какво казват. Това са, може би, до момента най-преломните ми моменти по мен. Миро, много благодаря за това въведение. Всъщност по начин, по който ги презентира с тази аналитичност, освен това, де, нали, ако използваме диск терминологията, където де е, нали, червения доминатен цвят, това са хората, които са фокусирани върху резултатите, високата скорост, нали, действат бързо, доверяват се повече на интуицията. Тази аналитичност обаче подсказва, че има и много логика, има процесно мислене, има валидиране, има такова обмислене, има някаква интровертност, може би в много по-малка степен. Така, много ти благодаря. Това действително е първото толкова аналитично представяне на преломните моменти на студените душове, за което съм ти много благодарен и ми помогна всъщност действително да има малко по-цялостна картина за тебе. Това, което вече е интересно, ти сподели в началото на разговора ни, че едно от основните предизвикателства, което имаш в момента и всъщност което е постоянна тема на този подкаст, е изграждането на екип от менеджери, т.е. от хора, които съответно водят своите екипи, вдъхновяват ги, намират общото сечение между целите на компанията, които преследва, но в същото време и нуждите на хората. Нали? Това е един много интересен, непрекъснат, динамичен формат. Но другото нещо, което съм забелязал, хората, които в практиката ми имат твой профил, D-профил, доминатния са, изпарят, и ти всъщност сподели, в една от менеджерските крайности, аз така малко жаргонно съм си ги нарекал, едната крайност е, която е изцяло фокуса върху задачите, спазването на сроковете и движението напред, юркинг. Хората го изпитват върху гърба си като юркинг, а в съзнанието на хората всъщност е, нали, хайде да си губим времето и да действаме напред, няма нужда от прекалено много обяснения. Но в съзнанието на хората това е като юркане от страна на менеджерите. Другата диаметрална противоположност е тогава, когато се прекали с грижата, обгрижването и менеджерите влизат в режим дундуркинг. Може би, т.е. тези хора, които са естествено емпатични, естествено търпеливи, естествено ориентирани към хората, имат обратното предизвикателство, пък да бъдат малко по-твърди, малко по-смело да заявяват решения. Та интересно ми е как успяваш да балансираш между юркинг и дундуркинг, формирайки твой екип от менеджери. Това с юркинг и дундуркинг много ме забавлява. Страхотни са тия термини, с интересни сутра. Подозирам, че ще започна да ги ползвам на моите менеджерски срещи. Страхотен въпрос. Истина, това е, деца викат, тема за 1 милион долара. А да, може би и за повече.
А заради инфлацията е да вече за милиарди да си говорим. Вече за милиарди. Да. Няма да те лъжа, трудно ми е да намеря баланса понякога между резултатите и хората. Насоченост към резултат, насоченост към хората. Но в интерес на истината смятам, че през годините съм изградил все пак и някакъв вече контрол и самоосъзнатост. Какво имам предвид? Когато за първи път си направих тест на Белбин, все още бях програмист, оперативен кадър и съответно тогава най-високо ми излезе и изпълнител. Тоест тогава нали, това отразяваше моята оперативна длъжност. Аз бях човек, който повече оперативно работи. След като станах менеджер в VMware и към края вече на менеджерската си работа в VMware, ми се наложи на едно лидерско обучение да направя пак Белбин теста и тогава ми излезе към координатор. Координатор е менеджерска характеристика на човек, който е насочен повече към хората и по-малко към резултатите. Което отразяваше спецификите на такава голяма IT компания като VMware, където нещата се случват бавно. Там от една страна нещата се случват бавно, от друга страна кадрите, които работят при нас, това са топ 1% на най-добрите програмисти в България. Ако ти не си менеджер насочен към хората, ти ще ги изгубиш тия хора, защото те имат много други възможности. И във VMware цялата култура, такава менеджерска, беше изградена изцяло към инженерите. Тя е компания по принцип, която още в ценностите е заложено инженерите да са с огромна важност. Та менеджерите по-скоро там изповядваха servant leadership философия и съответно това много ми беше повлияло на моя моментен Белбин профил. Аз тогава бях повече към координатор и повече фасилитирах и създавах така една благоприятна атмосфера. Или както ти на твоя език да го кажа, дундуркинга беше на 100% як. Даже аз още тогава осъзнах, че тия хора направо ги глези. Направо с златна лъжичка ги хранихме. И до ден днешен е така, но такава е културата, такава е ситуацията. След като напуснах VMware и реших да създам собствен стартъп, осъзнах, че в стартъп с дундуркинг не се получават нещата. Тъй като стартъпа в първите години от живота си, той е в постоянен момент на emergency. Постоянно ти се бориш за оцеляване. Това е критична ситуация. Съответно, профил ми се измени до другата крайност. Оформител, човек насочен изцяло към резултатите, само резултати гоним, почти никакво време не остава за хората. Да, аз съм автентичен, по принцип говоря откровено с хората, открито и това бързо създава доверие, скъсявам дистанцията бързо, но в този начален период от създаването на школа, в период, в който от двама станахме шестима души, тези шестима души нали, най-откровено мога да ти кажа, че с юркинга и с това темпо, с което работихме не на 100, ами на 150, на 200%, тия хора за 4 години ги спържих. Бърнаутът е маса. Но това е едно, как да кажа, осъзнато решение, осъзната ситуация, просто защото когато създаваш стартъп, ако искаш да оцелееш, понякога се налага да правиш жертви. И тогава си като на война и пада жертви. Всички паднахме жертви. Сега вече сме във втория етап от развитие на школа. Сега е преломния момент в развитието на школа, когато вече минаваме към стабилна компания. Налагаме процеси, изграждаме инфраструктура, изграждаме структура организационна, в която има отделения, шефове на менеджери, шефове на отделите. Всичките тези менеджери сега им отделям време за one-on-one коучинг, те минават през leadership development програми. И сега вече минаваме така, отиваме към другата крайност, към дундуркинга, просто защото вече ситуацията е такава. Но за това и последно, като си правих Белбин профила преди няколко месеца, оформител или човек насочен към крайно към резултата ми беше близо 40, което беше някаква адски висока оценка. Но сега вече аз работя по това нещо да се самоформирам, да сваля ОТО, да вдигна координаторската ми характеристика, с цел да се насочи малко повече към хора. Защото ако търсим устойчиви нали, дългосрочни резултати, ясно, че с юркинг не става. Хората бърнаутът и изпопадат като круши. Сега, да, аз вече съвсем осъзнато работя по това нещо. Дори аз, както и в началото на разговора казах, аз имам смелостта да заявявам своите уязвимости. Аз пред целия екип съм се къмитнал и съм казал, вижте сега, това ми е профила, до сега бях такъв. Такива бяха причините да съм такъв. Сега от тук на сетне започвам да се променям. И нали, много държа на обратната връзка от ваша страна. За мен тя е много ценна, защото колкото и да си като доминантен човек да си мисля, че аз знам всичко, не може човек да се види отстрани. Винаги погледа отстрани носи и добавена стойност и човек отстрани вижда нещо, което ти не мога да видиш. От тази гледна точка хората като екип много ми помагат в интерес на истината и дори вече нали, казват браво, виждам огромна промяна в
начинът и на водене на екипа и водене на организация. Така при мен се получава тази трансформация на няколко пъти, не знам като някакво такова ситуационно лидерство, но все пак, дори към момента все още в мен има тая инерция и понякога се изкушавам да съм по-насочен към резултатите, отколкото към хората. Но пък това мисля, че винаги ще е гарант за някакъв баланс. При мен със сигурност никога няма да стигне изцяло към дундуркинг, точно защото все пак моя така автентично по-доминатен профил и по-профил насочен към резултатите ще ми дава спирачка. Но все пак сега търся някакъв баланс. Не за друго, защото все пак аз самия съм бил тези хора, които бърнаутнаха в този период и сега вече започваме да си ближим раните и започваме да стабилизираме ситуацията. А иначе друга причина да изграждам така и насоченост към хората е, че все пак ние сме IT компания, работим с програмисти и такава е ситуацията в момента на IT пазара, че действително програмистите, ако ги юркаш дълго време, те ще си тръгнат, особено добрите тълти програмисти. Трябва да създаваш малко или много някаква среда на дундурка. При малко спомена тази ключова дума или по-скоро словосъчетание, което ти е помогнало, обратна връзка. Обратна връзка от екипа ти за това какво е окей, какво може би трябва и може да се подобри. Но като сподели за обратната връзка, колко е ценна и ти помага в екипа, се сетих и за обратната връзка, която е от четвъртия ти преломен момент, тогава, когато все още си бил в VMware, си получил обратна връзка от своя коуч. Би ли разказал, тук бих искал да направим една бърза анатомия на тази обратна връзка, която ти си получил и която много ти е помогнала за осъзнатостта, за да се погледнеш отстрани. Една бърза анатомия на ниво, не толкова на ниво какво точно е била обратната връзка, а как е била дадена. Защото искам да акцентирам на това нещо и на нашите слушатели, че понякога хората тогава, когато стигнат до момента да дадат обратна връзка, тя може да е перфектна, фактологически на 100% коректна, но понякога не се приземява, просто защото не е дадена по подходящ начин. Интересно ми е как получи обратната връзка, така че всъщност да се замислиш, а не т.е. да използваш като инструмент за израстване, а не като да възприемеш като обвинение, че не си вършиш добре работата като менеджер на твоя екип. Ами, когато става въпрос за даване на обратна връзка, според мен има значение на кого се дава тази обратна връзка, защото трябва да привлече вниманието на отсрещната страна да те чуе. Какво искаш да му кажеш? Какво имам предвид? Имам предвид, че някои хора са по-самокритични, по-отворени да чуят обратна връзка, докато други хора, като мене може би, са малко по-такъв тип говеда, дето трябва по-агресивно да плъеш при те. Или как да кажа, да създадеш някаква травма, за да го спомня това нещо. Сега в моя конкретен случай, с моя коуч, тогава към когото пия наистина огромно уважение до ден днешен, Кристина Стоицова, тогава този разговор беше емоционален, така да се каже, и може би ако не беше толкова емоционален, нямаше да го запомня, нямаше да остане в мен. От друга страна, той беше много автентичен. Мисля, тя нали, свали картите пред мен и каза, е, виж са, има голям проблем и това нещо трябва да работи. Но направи, нали, все пак имаше емоция, която тя до този момент никога не си беше позволяла да покаже такъв тип емоция. И то не че тя е страх да показва уязвимост, нали, тя мисля, че е страхотен лидер и много добре знае силата на демонстрирането на уязвимост, просто не се беше налагало в този момент. Но в този момент, показвайки нали, болката си тази уязвимост, това нещо просто ме грабна, това свали моята защита и тотално видях, че човека отсреща съм го разочаровал искрено автентично. И това не е манипулация, това не е някакъв спектакъл, това е абсолютно истинското и отношение. В моя конкретен случай по този начин нали, беше предадена обратната връзка. Иначе, разбира се, когато става въпрос за даване конструктивна обратна връзка, си има някои чисто такива хигиенични санитарни минимуми, които трябва да се покриват. Разбира се, че се дава на one-on-one срещи. И разбира се, че човек трябва да се стреми на тия срещи да е абсолютно откровен.
Аз не вярвам в тези неща за сандвича, почни с хубаво, после кажи лошо, па накрая завърши с хубаво, защото на мен лично тези неща не ми звучат автентични. Малко ми звучат като HR bullshit. И когато някой срещу мен застане по този начин, аз автоматично си мисля, този човек прави някакъв опит да ме манипулира. Но когато човек свали карта, той дори може да ми вика и да крещи. Обаче, като подходи мъжката с мен и свали и каже, ей, имаме проблем. И аз виждам, че човек е откровен и че нали, заявява искрено, че иска да ми помогне по някакъв начин, защото смята, че това ще е win-win, това ще е печелиш и за двама ни. Нали, тогава аз няма как да реагирам негативно в тази ситуация. Та за мен автентичността при даването на конструктивна обратна връзка е по-важно от чисто тези древни техники, свързани с сандвичи и така нататък. Ти сподели, че в момента изграждате екипа на менеджери, т.е. около тебе, хора, които те подкрепят да изпълняват под екипите. Интересно ми е... Какво да кажа на слушателите, че има едни шумове, те не са от вашите слушалки, а от Zoom, така че това е едно техническо технически анонс. Стартирахме с това, Миро, за изграждането на ръководители на екипи, което аз си давам сметка, нали, с колкото компании да работим, че това клише, че хората се присъединят към компании и напускат заради менеджерите си, се е превърнал в клише поради една основна причина, и тя е, че до голяма степен е вярно. И интересно ми е от твоята перспектива, кои са най-важните неща, които са ти на радара, които искаш да присъстват в нагласата, философията, мирогледа на хората, които управляват екипи в твоята компания? Ами, значи, чуваш ли ме добре сега? Да, сега е перфектно. Като цяло нещо, което много, много държа, много обръщам внимание. Разбира се, че никакъв менеджерски екип. Аз съм подходил по обърнат начин. По-конкретно с тях заедно сме седнали и сме си наложили правила и ценности, които да съблюдаваме в съвместната си работа като менеджерски екип. Нали аз все пак не съм спуснал от моя страна, ами заедно сме създали някакви ценности и правила. Да. Но от моя гледна точка има две неща, за които аз лично много съблюдавам. И така аз малко или много съм поставил на масата и така съм държал те да присъстват в нашия списък от правила и ценности на менеджерския състав. Първото нещо е, когато човек поеме някакъв комитмент, той да го изпълни. Какво им предвид? Ако не може човек да направи нещо, напълно окей е да каже, ей, аз не мога да направя това нещо, или моя отдел не може да се ангажира, че ще направи това нещо. Това е напълно справедлива позиция. Но когато човек каже, аз ще го направя това нещо, или моят тим ще го направи това нещо, в дадени срок, със даденото качество, то от тук насетне цялата останала организация като една структура, разчита, че това звено в машината ще си изпълни обещанието. И нали, вече от тук на сетне не ме интересува този човек дали ще работи помощите. Не, че не ме интересува, разбира се. От една точка на бърнаут менеджмент ме интересува, но по-скоро посланието е, трябва да направите всичко възможно, да дадете всичко от себе си, като сте се комитнали за нещо. Това, че е изкочило нещо извънредно, нали, по възможност трябва да го деливърнете на време. Трябва да доставите резултата на време с нужното качество. Сега, разбира се, ние изграждаме култура, която е толерантна към грешките, и когато човек не може, напълно е окей да каже, аз не мога, ние ще му помогнем като екип. Но все пак, очакването ми е, че в 90% от случаите, когато човек се къмитне за нещо, той го доставя това нещо. Това е едното нещо, което е, то е продиктувано от моя профил, който е ориентиран към резултати. Сега, от другото нещо... Ли, да, може ли да има въпрос, преди да споделиш второто нещо, което е важно за тебе? Разбираемо е всъщност, особено когато е по-малко организацията и има очаквания от хората да вършат понякога работа за двама души. Какво е нивото на комитмент? Колко лесно обаче поема този комитмент хората към момента? На скалата от 1 до 10, колко лесно се комитват и колко бързо казват да на нещата, които са на масата? Ами, в нашия случай, в интерес на истината, нивото на ангажираност е високо
и то се обославя от това нещо, че първо аз обръщам посоката на иерархичност в нашия конкретно менеджерски състав. Какво ми предвид, че се опитвам аз да стоя не отгоре, ами да стоя редно до тях, когато има проблем, с екипа заедно да измисля решение на този проблем. И когато екипът заедно измисля решение на проблем, съответно нивото на ангажираност е много по-високо, защото не е някой да ти го изпуснал. Например, ти си предложил на дискусията някакво предложение, не някакво за някакво решение, ами нормално е ти да си много ангажиран, свързано с твоето предложение, с твоето решение. Това е едната причина. И другата е причина, че това е, че е свързано с спецификата на нашия бизнес, тъй като ние занимаваме с образование и малко ли много вътре в екипа промотираме култура, че ние се борим за една кауза и нали всеки от нас е направил немалко жертви, за да правим това, което правим, а именно да дигитализираме образованието, да доставим една дигитална трансформация в образованието, която вярваме, че е в полза на всички. Разбира се, без крайност. Никой не казва, че образованието може да е цяло дигитално, разбира се, лични контакти, социални контакти някак да бъде заменен. Но идеята ми е, че всички ние вярваме в една кауза. И това допълнително вдига нивото на ангажираност. Но това е нещо специфично за нас като стартъп, който има кауза. 99% от случаите това нещо няма да го има. Когато съм бил в екипа в VMware, това нещо там го няма. Особено когато се занимава корпорация, това нещо почти го няма. При нас конкретно от гледна точка на комитма, това са двете неща, които така влияят на това да имаме високо ниво на ангажираност и високо ниво на комитма. Второто нещо, само да довърша, второто нещо, което ми е важно, защото първото нещо беше обусловено от моя профил, което е ориентиран към резултати, второто нещо е малко повече ориентирано към хората. Аз имам голям страх от един феномен, който се нарича приучена безпомощност. Това е феноменът, при който имаш служители, които ти винаги си до тях, когато имат проблеми и съответно те в един момент са свикнали при най-малката трудност да се обръщат към теб като към менеджер. И ти трябва да си винаги до тях. Това, разбира се, е неефективно и аз нямам, нали, при мен съвсем, аз нямам такъв проблем, контролирам го това нещо с моите менеджери. Но при мен страхът е да не се роди това нещо в някой от екипите на моите менеджери и затова аз постоянно им говоря в тази посока, когато имат проблем да го слагат на масата и заедно да решават проблема с екипа си, а не винаги те да си мислят, че трябва да имат всички отговори, бидейки менеджери. Много често натъртвам това нещо, ние сме го приели, нали, като част от нашите ценности, но аз също така полагам усилия, за да им припомням, че менеджера трябва да умее да демонстрира уязвимост. И това е огромна сила, защото когато демонстрираш уязвимост, кажеш, ей, имаме проблем тук като екип, аз, нали, нямам решението. Това нещо, дайте, ако мислим как да го решим, какво мога да предложите. Това съответно дига нивото на ангажираност и ни застрахова от феномена приучена безпомощност. Да, това действително доста често се спряга като от самите менеджери в различни екипи, че хората имат тази приучена безпомощност и съответно аз им обръщам огледалото към тях и им казвам всъщност да видят какъв е техния принос за това и обичайно желанието, нали, да подкрепят, да бъдат харесани по горе-долу нещата, които споделите в началото. И нещата много, много добре се разплитат тогава, когато хората погледнат към себе си и видят какъв е техния принос за някакъв проблем, който има в екипа. Ето интересно, заучената или приучената безпомощност не е нещо, което е добро, но то се получава в резултат тогава, когато менеджерите прекалят с дундуркинга. Всъщност, сетих се тук за една палка, една полицейска палка. Понякога хората разбират много добре нещата, когато има нещо физическо пипане. С пипане. Дори тук имаме една палка, полицейска палка, която правим в едното упражнение. От едната страна палката е ти какво мислиш и ти какво би направил. И буквално даваме на ръководителите на екипи, които са влезени в такъв режим непрекъснато, да дадат готови решения, да поемат ескалации и така нататък. Когато някой човек идва и ги пита за въпрос, за който вече 10 пъти са му казали какъв е отговора, показват палката ти какво мислиш, ти какво би направил. Но всичко стартира с осъзнатостта и саморегулацията на ръководителите на екипи. Ти, другата често спрягана дума в нашия разговор, която ми прави впечатление, е проявата на уязвимост. И
аз за първи път така се замислих за силата на уязвимостта от един TED Talk на Брене Браун, след това си взимах и нейните книги. И говорейки за книги, и всъщност бих препоръчал книгите на Рене Браун, особено последната Dare to Lead на нашите слушатели. Говорейки за книги, би ли препоръчал или по-скоро споделил авторите или книгите или други подкасти, YouTube канали, които използваш за твоето личностно израстване? Ами честно да ти кажа, нали, с голям срам и особено майка ми, ако го чуе, това сигурно лошо ще стане, но аз напоследък, последните 4 години, бидейки, нали, така, работейки по буквално някой път по 20 часа в денонощие, не съм имал толкова много време да чета литература и да се развивам, тъй че тук по-скоро не мисля, че ще мога да съм от полза на твоите слушатели, съвсем откровено си го казвам. Лелея за момента, в който вече ще мога да забавя темпото и мисля, че сега тръгвам в този момент. Даже следващата седмица ще си позволя почивка да ходя на Гърция, точно когато отварят границата. И съм си заплюл 2-3 книги, но те са по-скоро на тема родителско лидерство на този етап. Но това мога да ти кажа, кое ме вдъхновява по принцип да се развивам. Едно от нещата, което ме вдъхновява. Аз конкретно членувам в една асоциация, ABLE се нарича, Асоциация на българските лидери и предприемачи, Association of Bulgarian Leaders and Entrepreneurs. Там сме 200 души, повечето от тях от нас предприемачи или менеджери на високо екзекутив ниво. И самото такова комюнити, да се част от едно комюнити от хора, които са амбициозни, хора, които са кадърни, хора, с които споделят общи ценности, това е изключително вдъхновяващо. И дори ако не беше това комюнити, може би аз нямаше в момента да съм в позицията на създател на този стартъп, важен стартъп за българското образование, смятам. Тъй като там, когато виждаш хора около теб, които създават успешни компании, успешни НПО, успешни организации, успешни екипи, неминуемо това много те вдъхновява и те надъхва и ти казва, нали, защо пък аз да не го направя и аз това нещо. От гледна точка на вдъхновение, да си част от комюнити, което, нали, което е силно комюнити с амбициозни хора, кадърни и споделени ценности, това за мен е много вдъхновяващо и смятам, че все повече в България това ще се засилва под една или друга форма. Дори, нали, не знам, може би и вие по някакъв начин, не съм запознат, но може би правите някакво комюнити от хората, които обучавате. Защото тия хора след това могат да си от полза един за друг, бидейки в едни и същи обувки, сблъскайки се с едни и същи проблеми. Много ти благодаря за това споделяне и мисля, че това е прекрасен финал на днешния епизод. И с припомнянето на едно твърдение, което не знам доколко е статистически валидирано, но това, че ние рано или късно с течение на времето ставаме средноаритметичното на 5 човека, с които общуваме най-често. Така че моята покана към слушателите за днес е да направят един одит на кои са 5 човека, с които общуват най-често и по начин, по който Миро сподели, че всъщност хората, с които споделяте, т.е. комюнити, което изграждате с хората около себе си, дали ви вдъхновява или по-скоро ви потапя. И ако е второто, може би трябва да направите някаква промяна. Миро, много благодаря за днешното ти участие в сутрешното предаване за менеджери. Беше ми интересно за първи път, действително, с този аналитичен преглед на студените душове. Вземам си го това като отправна точка за следващите епизоди. Пожелавам ти много успех с изграждането на екипа. Приятна почивка в Гърция и до нови срещи. И аз ти благодаря, Пламене, и се извинявам за техническите шумове. Малко съм в движение в момента. Благодаря ти, успех. Хубав ден. Мерси, чао.